Здравейте, приятели! Аз съм Олег. Днес ми гостуват Ники и Жоро от Conf.AI и ще си говорим за тази невероятна тема изкуствен интелект. Здравейте на всички! Казвам се Георги Иванов, основател на Noble Hire, също така основател и на Conf.AI, заедно с Ники и партньор в Клуб Мата България. Друг проект Подкрепи БГ, също съм един от членовете в сдружението. Общо казано, това е за мен. Да, здравейте и от мене, хора. Аз съм Ники Любомиров и съм техническия кофаундър на Жоро в Conf.AI. Също така съм AI инженер и гейм девелопър. Само да кажа, че изглеждаш супер млад. На колко години си, Ники? Как бе, супер стар съм даже. Четвърт век. Четвърт век не е малко време. Няма значение на колко години си, ако си знаеш работата. Аз цял живот съм се борил с това, че съм прекалено младолик. Аз съм бил винаги по-напред от всички останали, с които съм водил комуникация. Затова си изкефих, че ще ти видя, между другото, съвсем скоро как пускаш и ти бреда и дълга коса, за да се правиш на по-възрастен. Да, трябва да поде за интервюто или като кандидатствам някъде, трябва да си пускам брада. че го има, нарича се ейджизъм, поне така е на английски. Юнгизъм е когато е към младите, да. Ейджизъм е по-скоро, да, опитът да младия стари. То давам такъв фидбек на разни хора, които ми конектват ме покрай Noble Hire, за да им помогна с намиране на нова работа. И те са, примерно, търсят engineering manager или team lead. И човек, аз го виждам, той има примерно 10 години опит или 12 години опит, обаче не си сменял, не си апдейтвал снимката в LinkedIn примерно от 8 години и той буквално изглежда дете. Просто няма да има голям шанс да рискуваме да не те вземат на сериозно от началото, така че служи една снимка, апдейтни снимката, но да, Ники няма какво да направи с снимка. Така е. Но истината, и аз програмирам от 10 години, ама... Сами сега ще се убедите по време на разговора, но Ники е много смарт младеж. Точно това ново поколение, което буквално всичко прави с AI, не е свикнал както нас. Не е трябвало да отвиква толкова много да свичва от Google посока AI, той просто буквално от 2 години и половина не ползва друго. Ще разберете сега. Това е смисъл, ако не се адаптираш, ако това не ти стане настоящето и си мислиш, че изкуственият интелект е бъдещето, значи си в миналото. Това ми е на мене ми е нещо като мото това нещо. Затова нека директно да започнем с AI разговора. Това, което искам така да използвам за откриване на разговора е, че съвсем наскоро, преди няколко дена, гледах разговора между Марк Зукербърг и Сати Надяла от Microsoft и те обсъждаха изкуствен интелект. Там се сподели, че 30% от кода в Microsoft и от Facebook, от Meta се пише с помощта на AI и че до 18 до 24 месеца този процент ще се вдигне до 60% поне. Моята скромна прогноза е, че ще бъде доста повече от 60%, заради навлизането и на агенциите, които сега се надявам да обсъдим с Ники. Кажете ми вие какво мислите за темпа на развитие на AI в момента. Доста ми е интересно да видя какво ще кажете. От моя гледна точка, това е неминуема промяна в света, която вече, освен ако не спре толкова глобално, това няма как да се спре като тренд. Така че колко по-бързо се адаптира всеки и започне да работи с помощта на AI, и да задълбава повече в цялата технология, да ресърчва различни тулове, които са такива инструменти, свързани с изкуствен интелект, толкова по-добре ще бъде за него, толкова по-малък ще бъде риска за професията му, бъдещата му професия, защото хората, които умеят да говорят на този, както казват, и английски език, но специфичен английски език, все пак, има много изходни неща с програмирането, как задаваш командите, как трябва да опишеш супер точно
въпросния промпт, нали, с командата към AI, нали, трябва да, нали, кажеш какви са изключенията, какви са детайлите в, нали, да му поставиш роля. Нали, тоест, нали, има много голямо сходство с програмиране. В същото време обаче не е нужно да знаеш код. Буквално, ако се научиш да говориш така, което според мен трябва да ти да го ползваш една седмица активно, или да видиш някой, който е power user, как го ползва. И тогава ще бъде много лесно да свичнеш. Според мен, просто който още не е започнал да занимава с това нещо, се бави. Относно трендовете, които казваш, не са само Microsoft и Meta. Много от компаниите вече се пише, голяма част от кода им се пише от AI. Според мен абсолютно реалистична е тази прогноза, че следващите до 2 години над 60%, 70% ще се пише от кода от изкуствен интелект, което не означава, че... И само да кажа, bottleneck не е изкуствен интелект, bottleneck всъщност са хората, които им е трудно да се адаптират към изкуствен интелект. Ако хората се адаптираха по-бързо, щеше да е много повече от 30 или 60%. Да. Аз се опитвам това да го разказвам, понеже вода лекции на тази тема. Едно време, преди 2 години, защото вече ми струва толкова далечно, лимитацията беше ти да знаеш конкретен програмен език, конкретен синтаксис, да следиш как се развива този синтаксис и всичките тия неща около това нещо. Това е като хората, които карат на ръчна скорост и казват, аз на автоматик никога няма да мина, то си трябва ръчна. Така е, хората се пресяват от промяната. И Жоро също много добре каза, ние също не бихме наели примерно човек в екипа, който, нали, не ползва на максимум AI. Това ни е топ изискване. Нали, на първо място изискването е да има висок морал, този човек. Второто нещо е да използва AI на максимум, за да ускори работата си. По 5 или дори по 10. Това, което казваш, ми навежда на мисълта, че в момента освен AI като предимство в това да станеш добър специалист, софт скиловете стават все по-важно нещо в избора на един човек, когато той си търси работа, когато един екип си търси нов човек. Абсолютно си прав. Да, сигурно. Те винаги са били важни, но някакси в техническите роли човек е могъл да си затвори леко едното око, но все по-важни ще стават. Да, определено мисля, че това е нещо, което... И пак казвам, това е извън техникал света, те винаги са били ключова част. Аз бих казал, че са били по-ключовата част, е било и колко си нахъсан, колко си мотивиран, колко какъв ти е интегритета, въобще комуникационни умения, лидерски качества, хъслинга, въобще имаш ли го, нямаш ли го. Тези неща винаги са били във всички професии, кажи да чи са по-ключовата част, но заради факта, че много години е имало недостиг на технически кадри, и крайна сметка просто мен интересува ти добре ви комуникираш, интересуваме да ми напишеш добре кода. Да, но според мен лека по лека този свич се усеща и виждам, че и хората почват да обръщат повече внимание на този тип умения. Едно време, когато се избираше човек за дадена техническа позиция, наистина беше приоритет колко навътре е в нещата. На мен ми се струва, че в момента се изместваме към това дали човек е адаптивен, защото когато се адаптира добре и поема информация и се учи, вече обучението в каквато и да е голяма компания ще става в пъти по-бързо от това, което беше преди и ще коства по-малко ресурс на големите компании, когато инвестират средства да развиват кадри. Така че това също ме води на мисълта, че изкуственият интелект ще бъде по-скоро инструмент, с който ще има повече висококачествени джуниори, отколкото си мислихме преди, защото доста хора казваха, че джуниорите ще си че няма да се наема толкова джуниори, колкото е било преди, но според мен ще е точно обратното. Просто джуниор нивото
ще бъде това, което ние преди време наричахме mid-level, защото преди да влезеш в голяма фирма, ти имаш толкова много възможности да се научиш да бъдеш специалист сам, by yourself, с изкуствен интелект под ръка, колкото не е било така. Мозъка ни не можеше да го възприеме преди години. Така че, хора, адаптирайте се. Изкуственият интелект е основното нещо, което ще движи софтуерната разработка, и хора, които умеят това нещо да го поддържат като процеси. Сега, следващото нещо, което много ме интересува да поговорим, може би с Ники. Да, също ако искаш, мога само да се върна много набързо да кажа за темповете на AI, че аз не успях да кажа. Да, слушай, буквално за 2 минути. Да, тъй като в момента все пак влизаме в четвърта индустриална революция, т.е. вече сме в нея, и наистина всичко се изнася към тази посока. И това, което също беше казал Джейсън Хуанг, CEO-то на NVIDIA, е, че както в предишните индустриални революции, както е имало, нали, слагаш въглища и излиза пара, в тази индустриална революция слагаш компют, нали, т.е. видеокартата и излизат токени, AI токени. Съответно, за бързината, тъй като някои хора казват, че, нали, примерно acceleration спада, сега на AI и така нататък. Реално ние не просто имаме acceleration, имаме acceleration на acceleration, което също така по математически начин се нарича jerk, поне на английски не е jerk думата. И това, което може да видим, е, че jerk леко не пада надолу, но acceleration продължава, т.е. acceleration просто не продължава да акселерира чак толкова много, но със сигурност темповете са жестоки. И в момента в целия AGI рейс, който е между големите компании, имаме невероятна надпревара, да не говорим и за всичките, целия новия научен труд, всичките research paper, които излизат и нови открития, нали. Реално това е hot топика и алгоритмични също подобрения на всичките, нали, идеи, алгоритми също идват, които още повече ускорят. Така че изглежда, че експоненциално нагоре, просто от време на време идва някоя друга стъпка, нали, като нова парадигма, която, нали, продължава, нали, да върви пак експоненциално. После, въпреки че идва платото, идва нова парадигма и тя пак дига експоненциално. Това е в момента развитието на изкуствения интелект. Помниш ли какъв шок беше, когато започнаха състезанията на изкуствените интелекти? И пример ще ти дам DeepSeek, когато пуснаха свободно техния изкуствен интелект, и всички си казаха, и сега какво ще направят OpenAI, и сега какво ще направят тия, и седмица по-късно OpenAI пуска новото, следващата седмица излиза Grok, после пускат това и онова. Всяка седмица човек не може да смогне. Особено сега и с vibe coding, като си говорим за тези неща, но стоп трябва да си апдейтна, за да си на върха на вълната. Vibe coding е точно следващото нещо, което исках да си поговорим. В момента в България забелязвам един много неприятен тренд. Vibe coding се потискаше от хората, които основно говорят за AI в България. Така се държеше надолу. Всеки си пазеше за него това, което може да направи с Vibe coding. И сега изведнъж, тук последните седмици, започва така ударно да се появява курсор като нещо специално, защото то си е специално, има си алтернативи, разбира се. Кажи ми според тебе, Ники, vibe кодинга, това ли е следващото голямо нещо в това как ще работим ние с изкуствен интелект? Върху коденето ли ще бъде фокусирано развитието на изкуствен интелект също така? Да. Аз това, което мога да кажа, че в момента със сигурност, когато става въпрос за някакви малки до между малки и средно големи проекти, не ни трябват девелопери реално. Винаги може някой с vibe coding да го направи. Но е хубаво също да отбележа, че на текущото развитие когато говорим за средно големи към по-големи проекти, вече започва да се оплитат нещата, ако не разбираш, нали, технически точно, нали, как стои, какво си направил, нали, с този vibe code. Така че и това ще дойде да може, нали, vibe кодерите да могат да правят дори големи проекти. Кажем, дори да знам, един екип от vibe кодери да може да направи някакъв enterprise як проект.
Но все още не сме на това ниво, но идва. Моя prediction е, че до след една година ще може да се хендълват добре и средно големите проекти и след година, вече след 2 години да може наистина и от най-големите проекти да почти изцяло се вайп кодват. Като просто има някои лимитейшени, но за малки до средно големи проекти е чудесно. Тъй като да кажем в момента, щом стане голям кодбейса, текущите модели не могат да вземат целият контекст, започва проекта да става малко като Франкенщайн и по едно време просто се счупи всичко, така че все пак е важно да си знаем лимитейшените, колкото и да е мощен този инструмент. Това е за момента, докъде сме. Би ли препоръчал на хората, които се занимават с vibe coding, да се фокусират върху това да се научат как качествено да дебъгват? Защото личното ми мнение, понеже аз съм power user на vibe. Ти си девелопър или си vibe кодър по-скоро сам? Откакто се появиха възможностите за vibe coding, се завърнах като девелопър, защото последните години нямах достатъчно време да кода, защото аз се занимавам с бизнес частта на нещата и екипите, с които работя, те кодеха. Обаче сега имам възможност да не се лимитирам от оперативната задача да пиша код и мога да направя каквото си пожелая. Вече направих... Да, между другото на доста места. Доста хора, които не са писали от години код, engineering менеджери, са почнали пак да пишат код и с огромен кеф пишат код. Именно! В момента се чувствам, все едно току-що съм започнал и всичките знания, които аз имам за основите на програмирането и на софтуерните продукти, с които работя аз за web разработката, които ги знам буквално как оперират, това на мен в момента ми помага да билдвам каквото си пожелая. Аз в момента само с Vibe Coding разработвам един плагин за WordPress, който пише и пренаписва съдържание с изкуствен интелект, с няколко API външни се връзва. Всичко това си го билдвам сам с моя knowledge, но без да пиша никакъв код. Просто като знам как функционират системите, с които работя, знам какво да питам, знам какво да гледам и знам как да дебъгвам, защото с изкуствен интелект в момента дебъгването може би е най-така... Дебъгването? Да, със сигурност най-трудната част. Да дебъгваш. Аз знам също, специално в момента, ти споменах, че някой ден само съм се изкабил всичките 500 промпта към курсор и при положение, че моите промптове са такива огромни винаги. И умислям нещата, преди да ги пиша. Просто това е предварителна архитектура и така нататък. Така че знам добре за какво говориш. Трябва да си напишем някакъв тул, който да ни взима промптовете и да ги прави като хората. Да. То има. Аз съм сигурен, че и дебъгването идва, Просто в момента все още AI агентите, нямат баш достъп до него, да си пусне дебъгъра да види, но и това ще се зададе и тогава наистина много се ускорят нещата, тъй като в момента просто някои неща AI не може да ги хване директно, за съжаление, и пак трябва малко да имаш така техническо разбиране, да дебъгнеш, да видиш как е data flow на цялото нещо. Да използваш също подходящи модели. Примерно това, което съм забелязал е, че моделите на Reasoning моделите на OpenAI са по-добри в дебъгването, отколкото примерно тези на Claude или на Gemini. Кажи ми за агентите. В момента това е така hot topic. Какви агенти в момента ползваш ти? Какво би препоръчал? С удоволствие, да. Нека само за аудиторията, която да е запозната какво е агент или AI agent на английски, всъщност това е AI, който използва различни инструменти. Тоест не просто може да си пишеш с него, ами може да използва, може да се свърже, да кажем, с различни приложения, с различни API, както ти спомена по-рано, и да взима действия на базата, на контекст. Има и agentic системи, което е next level. Това вече е системи от AI agenti, които работят. Но да. Аз ползвам всичко. В смисъл, буквално в момента много разцъквам курсор някакви неща, защото имам проекти, които работят с курсор, но
Определено с всякакви MCP-та също, MCP серверите са много, много полезни. Правя си собствени AI agenti също, примерно, които скрейпват, нали, информация и търсят, нали, за outreach контакти, да кажем, и така нататък. Така че да, забавно е. Мога да дам един пример. Сега един от тренерите, които ще бъдат на workshop-а, сега на 16-ти, Мартин, той е на Ncorp AI CEO и самият той е бил програмист с над 12 години опит е човека. И малко, както се представя, той е станал CEO по неволя. И те правят много сериозни неща, свързани с AI и цялата им компания. И вътре са се автоматизирали, освен, нали, че деливърват софтуери, автоматизации за външни компании, те вътре, разбира се, си автоматизирали максимално много неща. От разни счетоводни процеси, през онбординг, така че някакъв влезе да му прати кои документи, боскът прочете, да му прати следващи, да подпише трудов договор. Виждам буквално всякакви неща, свързани с нов емплой, през до това, примерно, да кажем, да си контентен, който правят на сайта, да го напише AI-а, да го захрани с keywords, да го качи после на блога на сайта, да му качи картинка, която е AI генерирана. Тоест, всичките различни стъпки, само 6 стъпков е въпросния, 7 стъпков е въпросния AI agent, който сега и ние живота здраве ще се го интегрираме при нас, който за 3-4 месеца им е дигнал органик рича с примерно 70%. Който буквално те нищо не правят. Само нещо не може да погледне, да види. Даже дори старите не непременно ще ги четат всеки. Много добър екзампъл. И само да кажа, че за хората, които са не кодери, не програмисти, нали, могат да си правят AI agentите, нали, освен с курсор, нали, с някои прямо известни фреймворци, нали, като LangChain и така нататък. Освен това могат да си го правят с no-code solution, което е примерно на N8N, както и Make, има Integromat, има и Zapier, но N8N е най-якото, нали. Има по моя... Да. Естествено съм ги всичките, честно казано. Да, той е най-доброто просто, защото имаш, нали, малко, даже изглежда като да е Turing Complete, буквално можеш да направиш същите неща, които правиш, нали, като един девелопър и в N8N, обаче без да има нужда да програмираш. И за девелоперите можеш да слагаш къстъм модули, които, нали, които да изпълняват истински код. Но е яко, тъй като те самите си интегрирали AI agent система, т.е. AI модули, които могат да ги свързват с различни, нали, компоненти и да ги правиш наистина добри, яки agent с контекст, с memory, с различните модели, с различните тулове, които да ползват много яко. Добре, кажете ми сега, Conf.ai, за кой ще е подходящ? От това, което си говорихме днеска, изкуствен интелект може да бъде полезен на абсолютно всеки, който иска да се занимава с това да създава софтуерни решения. Без значение кодер или не кодер. За кого според вас е най-подходящо това събитие? Програмата така е дизайната, че да бъде подходяща за хора, които са от мид ниво нагоре, което не означава, че на късен джуниор няма да му бъде полезно. Напротив. Но със сигурност ви хората, които най-добре ще вземат най-голям максимум от еднодневния workshop, ще бъдат от мид хора нагоре, синьорите, разбира се, най-вече, и engineering менеджери, лидове, CTO-та, VP of Engineering, Head of Engineering, в общи линии, leads, звената. Също голяма част от аудиторията, която се записва на workshop, са именно такива. Така че до момента, ако сега трябва да кажа разбивка на хората, които са записали, около 250 човека може би има записани. 85-90% са синьор инженери и менеджери и лидове. Никесно, нещо да...
Аз ще покажа ще дам линкове в описанието на всеки, който иска да се запише. Ако искате ударно да се занимавате с това нещо, да научите нещата от хора, които си изкарват хляба с това нещо и го правят професионално на много високо ниво, това е мястото. Conf.ai, 16 май, петък. Ще оставя детайлите в описанието. Преди разговор разбрах, че сте създали и промокод за моята аудитория. Само да кажа, това не е affiliate код. Изцяло за вас е създаден. 20 или 25% беше отстъпката, че забравих. 20% от цената напълно си заслужава да инвестирате. Аз лично ще пратя няколко човека от моя екип да ме на Олег 20 е промокода. Да, Олег 20 ще излезе на екрана под видеото, в коментарите навсякъде ще го споделя. Супер, да. Аз запомням, че просто сме избрали най-добрите изобщо, които можехме да намерим в цяла България. Не даже вайб кодери, а вайб инженери. Тъй като все пак е по-ориентиран към вече девелопери, как да утилизват на максимум. И то включително в големи проекти. Да кажем, един от тренерите ще покаже буквално по голям проект, как разработва нови фичери, как ги шипва лайв. И ще има много яки неща. Вау. Значи, до години очаквам да ми поканите да вода WordPress Dev перото на Conf.ai. Да, ние ще дойдат и други доста яки workshop-и. Започваме с този, нали? Но яки неща готвим в бъдеще. Да ги наричаме тренери, пичовете, те са си реално синьор инженери и лидове, CTO-та. Да. Един човек е CTO на два стартъпа, на два AI стартъпа. Да. Тоест, нали, те не са тренери по професия, по-скоро в момента са и тренери, ще бъдат в такъв контекст, но реално те са си синьор инженери, които буквално ще демонстрират лайв как те ползват туловете, как си ги настройват, как пишат промптовете, как оптимизират после промптовете, как дебъгват, как правят нови фичери в големи проекти, как билдват from ground zero нови проекти и така. В днешно време тези хора, които до сега последните години се криха от програмирането и са го сложили в шкафчето, толкова сме надъхани с всичките тия възможности, дето имаме с изкуствен интелект, че много лесно се става тренер. Поне моето лично мнение е такова. Очаквам с нетърпение 16-ти. Надявам се, че повече хора ще се съберат и след като премине събитието, може да направим едно обобщение и да разкажете за следващите ви планове и следващите ивенти. Този много съм благодарен, че отделихте време. Специално съм благодарен на Жоро, който на Гергиов ден се нави да участва в този подкаст. Ще гледам да съм навсякъде, където има стойност за вас, моята аудитория. Момчета, благодаря ви още веднъж, че... И ние благодарим, Олег. Благодаря също и хубав ден на всички желая. Чао, чао. Чао, хора.